Здравейте хора, сега искам да ви обясня защо си изтрих канала Лабубута БГ, а го превърнах в Забавни БГ. Ония ден реших да се разрова малко за тези лабубута, които са сега тренда. И разрових се и какво да видя. Първоначално мислех, че Лабубута БГ няма да ме копи-страйкнат видеото. Но това реших да го направят на следващия ден, когато станах рано сутринта към 8 часа, кажи речи. И отварям аз моя канал и какво да видя. Репорт 3 пъти. И викам, какво става сега? И що така стана? Молим ти се о нея, заради авторските права искали да ме осъдят, защото аз съм бил откраднал техното име. Което за мен е пълната потия, ама хората са си прави, де. Аз съм нов в YouTube. И да крадем така чужди имена, малко, нали знаете, че не върви. Така. И с жената, чай да я догона поне, решихме да направим Забавни БГ. Да. А поради каква причина решихме да го направим? Решихме да включим нови видеа, нови неща, за да ви забавляваме повече. Например, какво ще е съдържанието? Съдържанието може да е от порядъка на това къде сме ходили, как сме се забавлявали, да добиете ясна представа и така. Абе, общо взето пътешествие из целия свят. Да. Така че сега отиваме до джумбото, ама леко изтарахме рейса. До 1 час ще се включим пак. До скоро!